250. Браво, Браво, Марянчо! Янчо! И доказа за всеки път, че е майстор шаланджия. Браво, момиче! Браво! Браво! Това е моята При жена. неговите състезания ми връзва винаги. И да прави През по-често. цялото време му диши Наско. За мен е чест да съобща, че той е на второ място. Браво, Насе! Браво, Наско! За много кратко време Наско нарасна в добър игролец. Браво на Цеси. Сори, Насе, че те тупнах. Нищо, аз искам да кажа, че всичко, което знам, го знам от него, така че... Давай, Ице, давай нататък. Цунки, цунки! Така! Браво, чета! На трето място Бошката. Клуб къде му дава с нощи. Браво! 11 Ако не беше 260. изпуснал две риби, Купата трябваше да е по-голяма, една, ама Нищо важното, че от Русенското е взел. и тази ще е такова, тази ще е за оперативче. Русенското ли? Браво, момичета! Сега ще съобща до 6-то място в форума, като го правя резултат, ще ги съобща до край. На 4-то място е Стелко. Браво! Къде място? Къде го На 5-то място е Олег. Айде де! Айде ти ми на малък! Това Стелко. Айде бе! Браво. Браво, малък! На 5-то място е Олег. На 6-то е Владо Биндер. браво. Айде ми аз! Приза за най-голяма риба отива при Мариан. Браво, Яно! Ма всички купи обра днеска! Това жена ми е страшна! Да напомпате гумите! Много И- натежа колата! Имам две специални купи за най-малките участници. Един стимул. Винаги да Браво. после остане скарам. За оператор. Това момчета, крайните резултати ще ги публикувам до вечера или утре. Няма проблем. Като ги сметна, горе Кирия, ти си фактически идваш на 7 място.